Аз съм Петър Теодосев от БГ Наука и днес ще си говорим с Радослав Тодоров, който е един от първите хора, които започнахме заедно да правим БГ Наука. Пише още в началото, от самото начало във форма на БГ Наука и е един от хората, които може би е написал най-много статии в списанието. Здрасти, Радо. Здрасти. Отдавна си говорим как да го направим този влог с него и може би той естествено се получи, нали, с това кой кога има време да го направим. Това, което повече искам да кажа за него е, че още от 2006-та ти пишеш... 2005-та, може 2005-та, да. Точно така. Да, ние седахме БГ Наука декември 2005-та и ти още почти веднага се включи, да, което ти си един от ветераните. Точно, да. Твоите интереси са свързани с история основно? Ами, да, предимно военна история. Пише статия за списанието за целият проект, за форума. Да, и точно с това ние направихме и филми 2. За Балканската война. И за Междусъюзническата война. Да, точно така. Ти и Антуан бяхте основните сценаристи, тези, които написахте сюжетната линия. Да. Тоест, сега съм написал някаква статия, която няма да бъде филм, но сравнително пак има някаква сюжетна линия на случилите се преди 100 години събития в Първата световна война. Да, и Тоест, ние сега ще публикуваме и поредица статии, няколко вече са публикувани, свързани с 100 годишната от Първата световна война и България как участва. Всъщност това ще е компилация от всичките статии, които аз писах за 100 годишната от Първата световна война, 2014-та, за започването на войната, включването на България в войната, операциите срещу Сърбия, Румъния, Русия. И така до последната, нали, тази година се навършва в края на годината с 100 години от края на Първата световна война. Да. И ще съберем всичките тези статии в една голяма, като юбилеен брой за 100 годишната. Да, ще направим цял брой, който ще е изцяло посветен на това, като сложим всички тези статии. Реално целта ни е колкото повече хора може да се запознаят и да разберат за събитията, които са случили тогава, защото, за съжаление, колкото повече време минава, мое чувство поне е, че повече се забравят тези неща. Ами да, не се говори особено много, дори реално правят се някои, нали, възстановки, като на клуб Традиция и други подобни, реенактмент, нали, но няма особено, не излизат такива трудове. Реално последните всеобхватни трудове, може би, за България в Първата световна война са писани от Александър Ганчев през 20-те години на миналия век. Никой от тогава не е правил нещо подобно и би трябвало на 100 годишната някой да направи нещо. Това е идеята. Тоест, един труд, който да обхване възможно най-много събития, факти и най-новите изследвания, свързани с войните. Да има един добър общ поглед, нали, като за по-незапознатите хора, които да могат да придобият ясна представа какво се е случило тогава, нали? Защото и по-късно през социализма този период не е особено добре отразен. Тогава Първата световна война била заклеймена като империалистическа и съответно няма подробни изследвания по въпроса. След 10 ноември съответно са отново повърхностни и базират се предимно на стари митове и стари общи приказки като цяло. Няма подробни изследвания. Да. А защо според тебе се случва така? Защо няма изследователи, които сериозно да пишат по тези трудове? Има. Тая тема. Предполагам, че има. Георги Марков също се занимава горе-долу. Георги Марков, мисля, че за Балканските войни писа. За Първата световна не съм чувал. Точно за Първата световна. Поне аз не знам да се излиза на някакви книги тези години за 100 годишни. Да, защото той направи голяма книга по случай годишната от Балканската война, която е наистина уникално и е супер добре, че учен от такъв ранг се занимава с толкова важен проблем. Но пък ето Първата световна война е
период, който не по-малко е важен и може би може доста би... е определил въобще на... на целия свят съдбата. Да, и абсолютно. Редно е да се отбележи по някакъв начин, да се анализират грешките, последствията, поуките. А какъв е материала, който последно сега ще публикуваме в списанието? Ти реално днеска ми го изпрати. Да, да. Това е статията, която е 100 години от действията, които се развиват през 1918 година. Тоест тогава България вече, нали, е на ръба на силите си. И съответно държи Македонския фронт на юг срещу англичани, гърци, сърби и французи. И тогава са битките при Доброполе, където фронта рухва, съответно врага нахлува. И съответно източно от там при Дойран, където успяваме да спрем англичаните и гърците. И след това съответно капитулацията и последствията, Ньойския договор. Да, като цяло това е, което се случва и това се описва в статията. Както и, разбира се, кратки очерци за какво се случва на другите фронтове и по света. Такъв е духа и на останалите статии, които ще бъдат комбинирани в юбилейен брой, в една обща за цялата война. Да. Тоест фокуса България, фокуса и общо взето, да, как и събитията в цялата война, в целия свят. Да, плавно се проследяват, да, нали, все пак са взаимосвързани нещата. Така е, да. Малко ли много България винаги е била зависима от великите сили, да, които управляват вече. Или от по-могъщите си съюзници също. Да. Ами, това е наистина супер, защото трябва да ги запознаем и нашите читатели с това какво, да, какво се е случило, пък и погледа, така се каже, на БГ наука върху тези изследвания. Ти кои източници използваш? Ами, ползвал съм предимно източници, които са писани преди Втората световна война, т.е. военно-исторически архив, очерци, както споменах Александър Ганчев, книгата му се казва «Войните през Третото българско царство», на генерал Стефан Тошев, например, мемуарите, на други военни също така. Ползвал съм и, да кажем, превод от румънски генерал, неговите очерци, немската гледна точка, също преведена в Държавния архив, както и една книга, писана от хърватин, т.е. югопартизанин. Нали, нея трябваше малко между редовете да я чета. Да. Но пак е интересно, защото да излага тяхната гледна точка за войната. Да, защото ние може да имаме един поглед, бидейки българи и наши сънародници са давали живота си, но също се е случило и с другите... Всички са давали живота си. Точно това, така. Да. И е важно да се види другата гледна точка. Ами, постарал съм се да покажа максимално обективно, също и през очите на врага. Да кажем, през 14-та година, когато писах, нали, първата, да, такава статия, България все още не се включва и предимно, нали, акцента беше върху сърбите, как водят военните действия от тяхната гледна точка. Да. Или какво се случва на източния фронт, на западния. Добре, какво подтиква германците да започнат войната, как те ги разбират нещата, противниците им как ги виждат, да, и нататък. А откъде е това желание за история и въобще военна история? Как, откъде дойде това вълнение при тебе да четеш, да се интересуваш, че да стигнеш в момента, който да четеш първо на около 100 години източници и да пишеш статия за това нещо? Ами не знам, хоби. Всеки си има някакви хобита определени. Моето е такова. Част от хобитата. Да, да. Еми, супер. Наистина, вижте повече за материалите, които Радо е писал. Аз ще дам линк долу. Очаквайте статията, новия брой и, разбира се, броя, който ще бъде специализирания за Първата световна война. Това беше от нас и скоро пак може да се поговорим с Радо за други подобни материали, които той ще напише или е писал. И така, чао! Виждаме.